Извинявайте, здравейте, репортерето, журналистите и човека, който е ударил по главата. Значи аз съм господин Елема Фани и съм пиар, както всичко знаете, на мистер Стоичко. Айде си да си играва, църву. Айде има тренировка, бе. Да, тренировка на мамелитото. Благодаря на нашото домакино от Юарска джунгла, че дало възможност да наблюдава невероятната среща на мистер Стоичко с велика африкански вожд Зозобара. Зозобара, Стига, пуеци, стига, бе. Ай, говорете като хората, бе. Затова свикала са тази тук пресконференция, защото велика вожд Зозобара ще предлага в момента на мистер Стоичков големи неща, големи оферти и ще го дава. Точно така. Мистер Зозобара също е завършил в България УНСС-то. Аз велик вожд Зозобара. Аз има голямо густо да бъде тук с мистер Стоичков. Аз покланя пред мистер Стоичков. Е така. Виж как ви се кланят хората. А, така. Аз сега целувам мистер Стоичков. По лева, по левачка, левачка. Сега си лега. Добре, айде го левачка, мистер Не на майка. Мистер Стоичков иска да разбере сега за какво ти тук повикало него, защото той вече закъснява за тренировките на мамелитото. Велик вожд Зозобара дава оферта. Казай кой иска. Кой даш? Велик вожд Зозобара, много велик. Обаче, мистер Стоичков още по-велик. То е ясно. Мистер Стоичков, Бог, племе събрало и гласувало закон. Закон гласи Стоичков бъде избрано за министър без портфел. Чуде, министър без портфел иска да направят. Мафани, кой ще кажеш? Не, мистер Стоичков, това министър без портфел, там няма пари, няма пари. Не, няма пари, ти кой искаш, да ти работя без пари, бе? Цървол, ти къде съм аз? Предлага друго. Ти знаеш кой съм аз? Добре, предлага друго. Слушай, значи, виж какво предлага сега. Сега, няма грижа за мистер Стоичков. Аз иска Кама да поеме национална гарнитура. Каква е националната гарнитура? Ориз и бамбук. Запичам, да се запека. Кой иска ли? Да се запека още от сега ли? Не, мистер Стоичков, не. Не, мистер Стоичков. Казах ти да не псуваш на майка, бе. Пита още оферта иска. Освен това казва следваща оферта. Казай друго. Велики вожд Зозобара има план Кама мистер Стоичков стане ректор катедра английска филология в Зулу университете. Чуле, ректум иска да направи. Ректум. Не, мистер Стоичков. Не, ректум. Ректор. То лошо. Хубаво. Не. Няма пари. Няма пари. Ти кой искаш, бе? Преудръжка ли да стана, бе? Аз да не съм някаква писалка, ей. Добре. Аз когато съм бил ректум, ти знаеш къде си бил, бе? Добре, тогава. Зозобара вожд предлага още двустайна колиба в центъра на джунгла. Така ли? Да, обзаведена. Да. В центъра предлага, бе? Колиба? В центъра. Ключ да влезе за квартира. Чакай да види ключ. Ето ключ. Той много видиш този ключ, бе. Как този ключ, бе? Натурален. Може да види. Я го питай дали има климатик. Чакай, мога първо да види. Климатик е много. Да, има климатик. Да. Цяло племе духа на вас, мистер Стоичков. Ще ли ми духа, бе? О, не, влага. Аз тук сто скока, бе. Не, пита още. Предава, кока ли ще им предава? Не става, апартамент не става. Дай нещо друго, бе. Казах ти не с майката. Не се научи на един език. Добре казва. Вожд Зозобара предлага носилка. Носилка С-класа, последен модел, с 2 нови гуми. Да влезе гуми сега, да види. Ето нови гуми. Лест гума, долу гума. Огледа гума, много добра гума. Що само 2 гуми, бе? Други 2 в лъв. Играл с тях. Къде? В джунгла. Лоша. Малко регенерат ми се вижда. Да. Не използвай регенерат. Не. Ти не искаш да прецакаш всякакъв регенерат. Ето така. До вечера с картофи. Ще прекараш се регенерат, така ли? Да, не, добре, предлага. Друго предлага. Зозобара предлага заплата от 100 000. Какво? Кокос на месец. Как ли кокоса? По 5 кинта в България, знаеш колко ще косим, бе? Какво правите? Не, никъде види кокос първо, никъде види. Добре, дай да видим как този кокос, бе. Добре, предлага аванс. Ето, 1 кокос капаро. Да влезе кокос.
Ето какво е. Много хубав. Последен модел. То озрял ли е, бе? Какъв е, бе? Много е, най-озрелия. Дай един нож да го видим, бе. Нямам да го в мене. проверим. Чакай да видим Сушко. Гледай какво пише тук. Тук пише произведено в зеленчукова борса с Латвия. Не, ще шибна един тик къде... Ще прекараш всякакъв кокос от България. Предлага, Борзолю предлага, ето. Борзолю предлага, ето предлага, ново, предлага, още по-ценно, най-ценно. Предлага най-красива, най-бела девойка в племе. Мис Мокра припаска юниверс. Ето девойка да влезе, девойка, баба девойка. До вечер няма да готви девойка на тебе дава. С това трябваше да почнеш, бе. Да. Това се казва оферта. Така. Ма, Фани, аз ще отида малко да си поговоря с офертата. Чакай, не е така лесно. Не, трябва да вземи. Още трябва да вземи. Още да вземи. Чакай, ма тумаче. Я, кажи си телефона. Добре, айде, ще се обадя после, айде. Как телефон, мистер Чутко? Как последните? Сега се кълчи. Само че. Слабичка малко ми се. Трябва да се огои. Аз лично ще я огои. Аз лично ще накарам да напълни двойно. Няма да има проблем. Още какво предлага, добре. Това е последно, но най-голямо. Най-ценно нещо на наш народ, Зулю. Цялият южноафрикански народ гласува за мистер Стоичков да бъде президент на Африка. Ой, аз е? Президент на Африка. Той ма прави слушател. Президент на Африка. Много обичаме. Маймунчите. Браво, много обичаме. Тук има Тук. Уважаеми телевизор и журналистето, вие ставате свидетели на голямото новина. Африкански народ избира за президент свещената левачка. Кафе и танцува. Очаквайте ни и на африканската Евровизия. Не учат чужди езици, бе, всичко.